Сега моля за малко внимание от името на... Печо. Печо и Айшето. Ви благодаря, че сте присъствали на това хубаво тържество. Не знам какво е свидетни. Рожден ден. Ви благодаря на всички, че сте присъствали тук. И от тяхното семейство искат специално да бъде един поздрав за всички присъстващи тук, които сме. И най-вече специално за малкия принц. За малкия Хюсинчо. С пожелание много здраве и много късмет. Много любов в тяхното семейство. И много здраве, най-вече здравето. С песента Роди ми се син. Айде, колеги.
Пингвини за нас? Зи пингвини. Айде. Вече е кино. Айде, мига.
искам да поздравя специално Били Сайпията и неговия принц за това, че той ни е събрал тая вечер тук. Нека да са живи и здрави! И най-малкия принц. Оригинално антоновските зърна. Зърна. Не са зърни. Зърна. Рагадунчика! Да.
да им честита сватбата. И най-вече малкият принц. Имаме едно телефонно обаждане от Гърция, преди малко. Искам да поздравя Гютен Севжан от Гърция. Също така майка си и баща си, които се родят в България. И още един човек за Костето и Елис. На малкия принц, баба му и дядо й. Нека една девянка за тия хора. Айде! Искам да поздравя специално своя син, най-малкия син, малкия Харун. Честит рожден ден от това. От сол. Да вече ме дам. За малкия Харун специално. Честит рожден.
Yeah.
Ново, това беше фамилията на Сандрови, фамилия на... Сега ще помоля всички да станем на крака и да посрещаме тортата. Моля аплодисменти за тортата!
Thank you.
на всички, моля, приберете пастите, тортите, а не Хергес, милете.